наричат ме Ел и съм тук с танцова група, която се нарича TC World. Групата е съставена от 8 човека, 4 момичета и 4 момчета. Хореографията я правя аз. И на каква песен ще танцувате? Ами, един микс. Такъв смисъл не е конкретна песен, ами е по-скоро музика. Танцувам от 9 години. Започнах, не знам, просто ми даха един флаер и реших да се запиша на танци. И това е най-доброто решение, което съм взела в живота си до сега. Кои сте вие? Виждам, че сте много. Влизайте. Аз съм Искрен Панов Пеев, а това е брат ми Кристиан Панов Пеев. Ние сме близнаци, двояйчни. В групата танцуваме от месец. Здравейте. Чакай, учим нещо. Окей, разбрах. Ами, опитваме се да се усещаме един друг, когато танцуваме. Като телепатия нещо такова. Както кажа, казвате да. Да. Мечта да излизам винаги на сцена и да се представя. Да, мечта да успея в живота с всяко начинание. Различно е. От колко време сте заедно? Решихме да се съберем за България търси талант специално. 5 дни преди кастинга. 5 дни? Тоест сте имали много кратко време, за да се стиковате. Участваме в България търси талант, защото много обичаме това, което правим и искаме да го покажем. Пак Варна. Аз само го пипнах и... Айде сега, вземете този адреналин и на сцена. Добър вечер. Ние сме TC World, танцова хип-хоп група от град Варна. Чудесно, колко сте години? Най-малкият член на групата е Маги, тя е на 15 години, а най-големият член на групата съм аз съм Ел и съм на 25. Ами добре, нека да видим. Жестоки сте, много ми харесват. Страшни сте, браво. Благодарим. Нека да чуем Ивана. На мене също ми харесахте, но аз бих казала, че момичетата са по-добри от момчетата. И аз не се шегувам. Вашите The Stop, който правихте, беше великолепен. Просто толкова рязък, че го виждам в най-добрите групи. А другото, което не ме изкефи много, е музиката. Исках музиката да е още по-внушителна. Това е положението. Значи, и понеже ми харесвате, и защото виждам, че има професионално отношение към танца тук, затова исках всичките тези елементи да са малко по-иначе. Тук-таме се губише синхрон, обаче забихте жестоко. Направо може да се каже, че беше едно ударно изпълнение. Добре, нека да гласуваме. Да гласуваме. Много лесно да за мен. Аз също ще кажа лесно да, като много бих искала да се вслушате в препоръките ми. Да. Благодарим.
На такива талантливи момичета и момчета с голямо удоволствие казвам да. От мен ще получите не защото не ви харесвам, просто защото не сте за 4 да. Добре. Но продължавате с 3 да. Браво! Страхотни сте! Чакайте, че загрявам много. Видяхте ли сега, като видях? Никой не се радва тук. Такъв хъс има. Ти видя ли го хъса? Да, абсолютно. Много, много. Това само не е добре. Много. И аз. Усещането е супер. Трябваше да бъдат 4. Тоест ние ще се борим за 4 да. Ще се борим. Да, ще се борим за 4 да. Вземете ли предвид, кой пречеше на момичетата, бе? Кой пречеше на момичетата? Какво пък толкова сте ни пречили? Вие сте по-високи, бяхте отзад през цялото време. Да. Всичко е наред. Спокойно, не се притеснявайте. Другия път малко по-назад. Сцената беше голям адреналин. Супер вълнуващо. И всъщност сега бяхме супер притеснения, пък сега можем да направим още стъпък.